днес. Сега продължаваме с политическите теми, но ще питаме и какво е състоянието на реките и язовирите в Югоизточна България. Кметът на Кърджали е тук, Хасан Азис, който е заместник-председател на Националното сдружение на общините и на ДПС. Здравейте, господин Азис. Добро утро. При вас има ли проблеми тази сутрин? Към настоящия момент нямам докладване от дежурния за проблеми в Кърджали. Се надявам да няма. Добре, отново ли изпускането на язовирите и това, че не е преценено кога да бъдат изпуснати, е проблема в Западна и Северозападна България в момента? Имаше програма на правителството, която трябваше да започне по-отрано за проблемите, които трябваше да бъдат решени специално за язовирите и за собствеността на язовирите. Все пак държавата трябваше да направи така, че да се отделят достатъчно средства и да се предоставят или на общините, за да могат да се предприемат тези действия, защото към настоящия момент държавата не може да се организира за реконструкция на язовирите в цялата страна. Не можа да се организира. Да. Нали пък имаше идея тези, които не могат да се справят. Говорим за кметове или областни управители, директно да ги прехвърлят към Министерството на економиката. Няма такава тема дали може да се справят или не. Тук въпрос е за финансирането, като на първо място беше за уточняване на собствеността на язовирите. Ние като национално сдружение бяхме представили възможност за законодателна промяна, специално за собствеността на язовирите, след което пък трябваше веднага да се премине към осигуряването на финансите и реализирането на всички строително-монтажни работи. Добре, за това ще говорим подробно след 8 часа с екоминистърът Емил Димитров. Ние продължаваме с политическите теми, защото скоро ви видяхме при президента Румен Радев като част от Националното сдружение на общините в България. Днес ще видим ли ДПС там на консултациите при държавния глава? Да, имаме покана от президента на републиката за среща с ръководството на нашата партия. Тази среща ще се състои. Кога трябва да е датата на изборите според ДПС? Ние винаги сме казвали, че сме готови за всяка дата. Както винаги сме казвали, че пък Движението за права и свободи е готова за избори от вчера. Тук въпрос е, което се поставя по отношение на представителността на изборите, които ще бъдат проведени от една страна, от друга страна по отношение на избирателната активност и как и по какъв начин институциите ще гарантират тази избирателна активност и ще гарантират безопасното провеждане на изборите. Заради притесненията от коронавируса и това, че изборите наистина, да, те може да бъдат организирани, но дали са достатъчно безопасни или не, ще блокира ли много хора от изборния глас, ще откаже ли много хора да отидат до урните и това ли ще е основната причина за оспорването след това на изборните резултати? Управителният съвет на Националното сдружение представи своите виждане по отношение на самата организация, тъй като според изборния кодекс самата организация, материално-техническото осигуряване на изборния процес се възлагат на Министерския съвет, съответно на областните управители, но кметовете на общини реално организират самият изборен процес. Това са от получаването на изборните книжа до предаването на изборните книжа. Добре, ще има ли COVID урни за хората, които са под карантина? Как ще се гарантира тяхното право да гласуват? Ние поставихме няколко неща. На първо място, общините трябва да бъдат гарантирани с здравен протокол. Ние се нуждаем от здравен протокол, тъй като в 12500-те секции, през които ще минават между 2 и 3 милиона избиратели, ние трябва да имаме здравен протокол за минималните санитарно-хигиенни изисквания за самия процес. Ако нямаме такъв здравен протокол, ние не може да гарантираме на избирателите и на нашите жители безопасното провеждане на изборите. И преди всичко на членовете на секционните избирателни комисии, които дълго време ще прекарат в едно помещение, след това дълго време ще предават протоколите, част от тях. Кажете ни, тъй като вчера имаше среща, всъщност на вашата среща на Националното представителство на общините, вие предложихте почасово гласуване, коридори за рисковите групи. Това изобщо възможно ли е да се случи? Всичко е възможно, както казах.
Тук много ясно трябва да се разграничат отговорностите по отношение на изборния процес. Тези отговорности трябва да бъдат разписани. Ние се нуждаем към настоящия момент от разписани процедури за провеждането на изборите. Аз няма да кажа по матросовски да докладам, че общините са готови за избори. Да, не се съмнявам в експертизата и в подготвеността на моите колеги кметове на общини. Но ние трябва да имаме споделена отговорност и гарантиране на безопасността. Това е най-важното. Гарантирането на безопасността на изборите водят до повишаването на избирателната активност, което пък води до представителност на избраните институции. Това е логиката на изборите. Как ще гласуват нашите сънародници в Турция? Както е в решението на законодателя. Много малко секции с много голям брой избиратели в Турция. Това ще бъде ли проблем по време на пандемията, особено в южната ли съседка? Това ще бъде проблем не само в Турция, доколкото разбирам, това ще бъде проблем и в Великобритания и в всички други държави. Като говорим за Турция, повечето коментари след националната ви конференция беше изненадващата подкрепа от страна на турският президент Реджеп Ердоган. Как така той се включи? До този момент не е имало такова високо представителство в национална конференция на една от най-големите партии в страната ни. Ние го приемаме нормално от гледна точка на последователната политика, която се води от Движението за права и свободи. Вече политическите коментари и посланията, кой как ги е възприел, това е въпрос на самите хора. Но били се обтегнати отношенията на Ахмед Доган и Ердоган през годините и сега означава ли, че има стоплене на тези отношения? Означава, че политиката на Движението за права и свободи е политика, която защитава националните интереси и ние стоим стабилно на политическата сцена. И това се вижда и се оценява от вътрешните и външни политически наблюдатели и играчи. Има ли забрана все още за влизането в Турция на господин Доган и на Пеевски? Аз не мога да отговоря на този въпрос. Трябва да питате съответните органи, които отговарят за това. На конференцията обаче Ердоган спомена името на Борисов. Означава ли, че една бъдеща коалиция между ГЕРБ и ДПС е възможна? Този въпрос явно много активно се коментира на различни места и в различни студия. Бих казал моя поглед какъв е по този въпрос. Винаги на нашите национални конференции, партийни мероприятия, ние каниме партийните лидери, включително и от Турция, и от Европа. Към настоящия момент появата на президента на Турция има два знака. На първо място това е, че за първи път всички политически лидери в Турция взеха отношение на националната ни конференция, което също е знак. И на второ място неговата позиция като президент на страната. Като президент на страната, разбира се, той трябва да спомене името на някои от държавните мъже в България. Това е като знак за добрите отношения между България и Турция. Добре, защото пък много анализатори го тълкуват като за кого и как ще се прелеят гласовете от Турция на предстоящите парламентарни избори. И тъй като споменахме името на господин Пеевски, той беше като че ли отново, само че неговото име се включи в престрелката между премиера и президента. Нека да си припомним този сюжет от миналата седмица. Логично е партията на господин Пеевски да подкрепи Борисов за президентските избори. Те са, както знаете, ортаци в бизнеса и в политиката. Още повече господин Борисов е и довереното лице на турският президент Ердоган, който поздрави конференцията на ДПС. Какво общо имам аз с Пеевски? Години сигурно не съм го виждал. ДПС си подкрепи Румен Радев за първия мандат, не Цецка Цачева, помните добре. В момента по места и на тези избори битката ще е ГЕРБ ДПС. Ортаци ли са Пеевски и Борисов в бизнеса и политиката, както твърди Румен Радев? Имаше едно изявление от държавния глава, имаше отговор от премиера. Нали, това явно е спор между тях двамата. Защо е намесено името на господин Пеевски вътре? За Движението за права и свободи такава тема няма.
И тук обаче възникна въпроса за отговорното институционално говорене. Тогава, когато някой от институциите, представител на институцията твърди нещо, то трябва да се докаже. И в настоящия момент, мисля, че премиера даде отговор на този въпрос. Но това, което може да кажем, Движението за права и свободи не коментира коментари. Ние даваме оценка. Ние сме дали оценка и на държавния глава, дали сме оценка и на правителството. Добре. Господин Певски, ще бъде ли кандидат-депутат? Процедурите все още не са започнали. Нека да изчакаме датата, на която ще бъде обявено от президент. А ДПС би ли подкрепило втори мандат на Румен Радев? Това също е въпрос от компетенцията на Централния съвет, т.е. на колективният ни орган. И на финала чухте ли за Движение за единство на народа? Така. Знаете ли кой стои зад него? Мехмед Дикме, което пък се приема като гражданско движение, което да е алтива на ДПС. Защо възникнат подобни движения според вас с идеята да са алтернатива на ДПС? Бих казал две неща по този въпрос. Някак се очаквано е преди изборите винаги да се появява алтернатива на ДПС. Въпросът е защо преди изборите няма такива подобни алтернативи на Движението за права и свободи. Второ, това все пак е оценка за важността на Движението за права и свободи на тези избори. И ние сме сигурни в едно, че Движението за права и свободи на тези избори ще покаже своята сила и ще покажем, че тези алтернативи всъщност са безалтернативни. А с кого сте готови да бъдете в коалиция след преминаването на парламентарните избори? Кого виждате като ваш партньор в следващия парламент? Както се казва, това определя суверена, зависи от изборните резултати. Това, което сме казали, нека да изчакаме изборните резултати, за да можем да видим. Но нещо, което винаги сме казвали, че Движението за права и свободи няма да прави безпринципни коалиции, включващи националисти в тази коалиция. Добре, много благодаря за това участие. Пожелавам ви успех, защото изборите ще бъдат предизвикателство за кметовете по места. Благодаря. Хасан Азиз, гост на предаването, ние продължаваме.